Здравейте! Надявам се тази тема да ви е интересна, тъй като тя има различни аспекти. Аз съм се опитал, поел съм един риск да включа в нея това, което на мен ми е интересно. Това винаги е рисковано, но надявам се този риск да се оправдае накрая. Ако има някои неща, които ви се струват прекалено формални, те не са толкова важни в тази презентация, те са само за да ви дадат някаква идея, понеже темата е рационалност, за това какво е рационалността в разбиранията на някои хора. Така че започвам. По-добри ли са рационалните решения? Това, което презентацията ще разглежда, не е само този въпрос, но нека да започнем. Първо, какво е рационалност? На пръв поглед, това е нещо очевидно за всеки. Ние, вероятно, се считаме до някъде за рационални. По-младите хора обикновено считат, че е по-добре човек да е ирационален, защото това, така да се каже, означава несъобразяване с нормите, с конвенциите и така нататък. Но, така или иначе, това е един важен въпрос. И идеята е, че рационалността се възприема някакси като нещо очевидно, че това е човешка способност, човешко качество. И въпросът е в каква степен рационалността наистина е изключително човешко качество. Ако някой каже, че хората не са рационални, както аз си позволих преди малко, вие не реагирахте, това обикновено е или в някакъв шеговит смисъл, или човек има нещо специфично предвид, но ако вие съвсем сериозно започнете да твърдите, че хората не са разумни или рационални, със сигурност в даден момент ще срещнете определени съпротиви у хората. Какво е рационалност? По-формалните дефиниции на рационалност, например в взимането на решение като област, преценка и взимане на решение, това е идеята, че рационалността не е нещо, което е свързано по същество с някакъв проблем. Тоест, ние не можем да кажем, че напълненето с вода на някакъв съд може да има рационално решение, а летенето с самолет да има нерационално решение. На практика рационалността в общи линии касае формата на нещата. Тоест те да бъдат съгласувани и консистентни. Например, ако вие смятате, че съществуват зелени лами, то и летят, то със сигурност бихте могли да очаквате, че те може би ловят някакви птици във въздуха или могат да се придвижат достатъчно бързо по въздуха. Това е рационално, независимо, че съдържанието може да бъде напълно въображаемо или имагинерно. Така че това е една такава обща дефиниция, като тази консистентност в общия случай, както ще видим след малко, е свързана с логиката, с това вие да дефинирате добре вашите предпоставки и да може от тях да изведете какво следва от тях, независимо какви са тези предпоставки. Те могат да бъдат напълно нереални. В някакъв по-такъв стандартен говорим смисъл, идеята може да е, че рационалността е това, което ние или вие или някои други здравомислещи хора смятат за нормално. За нещо, което трябва да се прави, което има някакви причини, които вие може да посочите и логично да обясните защо го правите. Ние стигаме в крайна сметка до тази основна идея за формата, за консистентността и разбира се до логиката. Тоест за много хора идеята някой да е рационален или както се казва да има рационални доводи, това е ние да може да използваме апарата на логиката и да база някакви предпоставки, които всички ние приемаме, да можем да изведем следствия, с които всички сме съгласни. И идеята е, че ако не правим грешки логически, би трябвало всички да сме съгласни. И разбира се, трябва да приемем логиката като инструмент, да бъдем рационални. Същото важи и за рационалните вярвания. Тоест, аз отново подчертавам, че не става дума за някакви обективни неща, за физика или за нещо друго. Това може да бъде напълно имагинерна област, но в нея вие може да правите логични изводи и тя да е консистентна, тя да някакси да е обвързана и всяко нещо, което е там, да има своята логика, своето следствие, да следва от нещо друго. И рационалните аргументи, т.е. когато ние защитаваме нещо, обикновено се основават на логиката. Инструменталната рационалност. Тя взема едно много важно място в взимането на решения, което всъщност е моята основна област на изследване. Инструменталната реалност има един важен фокус, това е целта. Тоест, когато вие имате цел, никой не казва, че целта ви трябва да е разумна. Тя може да е произволна,
Но когато вие имате цел, вие бихте могли разумно да кажете, че определени неща водят до тази цел. Тоест, ако вие искате, например, да стигнете до далечна планета, което ще видим в една от следващите лекции дали е възможно, това може да звучи някакси силно неразумно, но предполагам, че една от първите стъпки би била да станете космонавти или да влезете в определена програма и така нататък и така нататък. Това може да важи и за нещо, което е напълно непостижимо. Така че целите са това понятие, което по някакъв начин обвързва рационалността. Целите не е нужно да бъдат реалистични или каквито и да било, но когато ние имаме някаква цел, ние можем рационално да обясним как искаме да я постигнем. И в общи линии това е нещото, което се приема в теорията на взимане на решения. Сега, ние говорим за рационалността, но нека да тестваме доколко сме рационални. Аз, за щастие, знам отговора на тази задача, но погледнете бързо, т.е. аз ще ви я кажа. Една химикалка струва с 1 лев повече от 1 молив. Ако те струват общо 1,10 лева, колко струва моливът? Кой е за отговор А? Искате да помислите? Добре. Така, има ли привърженици на отговор А? Има. Добре, виждам ръце. А отговор Б? Кой е правилни? Може ли двата да са правилни? Моля? Така, някой може ли така да каже високо, защо смята, че е А отговор? Моля? И двата са вярни. Това вече не е рационално. Вие знаете, че в логиката трябва или едното да е вярно, или другото. Не може и двата. В квантовата механика може би това е възможно, но тук не. Значи, отговорът е Б е верния. Аз няма да пиша уравнение и да ви обяснявам защо, но само ще кажа, че това е една задача. Нали, тези, които избраха отговора, не бива да се притесняват. Това е много често срещана грешка в интернет. Ще видите дискусии, сметки и така нататък. Това е една задача, която идва от тестови въпроси за рационалност. Тоест, ако вие искате да разберете дали някой мисли логично, може да му дадете една такава задача и, разбира се, има много други. Аз си избрах, защото тя е много-много проста на вид, но много хора грешат. Аз си признавам, че първия път, когато я видях, инстинкта ми беше да кажа А. Чак след като се замислих, нали, влязох в идеята, че това е разликата между двете, т.е. вие трябва да получите нещо, което като извадите от обща сума да дава цената на другото и така нататък. Така, сега, агентите, тук виждате едно такова наименование, идеята за агентите е, че агент по принцип не е някой от тайните служби, нали, съжалявам, ако някой си е помислил за това веднага, като първо впечатление. Идеята е, че агент е някой, който извършва някакви действия. В случая нас не интересува някой, който взима решение. И идеята за рационалност, това е един мек по-такъв компромисен вариант. Първо, той допуска, че има наистина рационалност. И второ, когато някой дава примери срещу това, че има рационалност, както, например, решаването на предишната задача, отговор е, това е така, обаче хората все пак се стремят да бъдат рационални, зависимост от това, което знаят, което могат и така нататък. Тоест, тук не е въпросът, че те грешат, защото са ирационални. Те грешат, защото не знаят как да стигнат до рационалния отговор. Но те се стремят към това, съобразно своите вярвания и знания. И едно от важните понятия, което идва от Саймън, нали, Нобелов лауреат, много известен човек в икономиката и в много други науки, в изкуствения интелект, е тази дефиниция за ограничената рационалност. И аз почвам с нея, защото когато стигнем до рационалността в теория на игрите или в формалната теория на взимане на решение, може някой да остане с впечатлението, че някой наистина вярва, че има такава рационалност, както има там. Такова нещо няма. Едно от нещата, които хората приемат, е така наречената ограничена рационалност, която какво казва? В общи линии тя казва, че хората, помнете тази дефиниция на човека, хората са ограничени, те грешат, те нямат достъп до пълната информация, така на шеговито казано, те са мързеливи, даже и да могат да достигнат до пълната информация, те не винаги си правят труда това да го направят.
Но даже да имат информацията, трябва да мислят, за да стигнат до логически правилни изводи. Някой път не могат да мислят логично, не искат и така нататък. Тоест, крайна сметка, хората не са съвсем рационални, но това се дължи на тези ограничения, които влизат в дефиницията на тази рационалност. В тях влиза и времето. Някои задачи вие не може да си позволите да ги решавате за повече от няколко минути или за години и така нататък. Така че всичко това е свързано с тази дефиниция. Другото важно нещо е, че хората не винаги искат максимум. Не винаги са нравствени максималисти или битови максималисти или нещо друго. В много случаи хората имат някаква идея какво им е достатъчно, за да живеят добре и така нататък. И в много случаи, ако не е в повечето, това е не максималното, което те могат да достигнат. Така че това е част от тази дефиниция. Откъде тръгва въобще цялата идеология да се изследва рационалността и да се изследва как хората взимат решение? Един от историческите известни примери, това е парадоксът на Санкт-Петербург, както се нарича. Това е една игра, която е известна още от времето на Бернули. Сигурно някои от вас са чували. Тя е следното. Колко бихте платили? Значи това вече влизаме в рамката на теория на игрите. Обикновено теория на игрите е свързана с някакъв вид, тя затова е може би забавна за мен или за други хора, в някакъв вид игри, които са свързани с хазарт, с някаква форма на хазарт. Тоест това е хазартна игра. Това е все едно да играете на тото или на нещо друго. Значи тук идеята е такава. Колко бихте платили, т.е. колко бихте дали за билет за лотария или за тото или за нещо друго, ако няма да ви върна цената за фиша или за билета, но самата игра е следната. Хвърля се монета и ако се получи ези, се продължава нататък. Когато се получи тура, играта свършва и вие взимате това, което сте получили до момента. Това е играта. Като първия път, т.е. когато се хвърля първи път, може да получите 1 лев, при второ хвърляне може да получите при ези 2 лева, при трето хвърляне 4 лева и така нататък. Колко бихте дали, за да играете такава лотария? Е, това е таксата, вие трябва да определите. Колко? 99 стотинки. Ето. Някакви други. Ето, виждате тук. Значи аз взимам една монета, тук от организатори, от спонсорите дават една кутия с пари и почвам да хвърлям монетата, ако вие дадете някаква сума и в момента, в който се получи тура, това, което сте получили до момента, го получавате. Значи първия път може да получите 1 лев, ако пак излезе тура в следващия опит... Сменям си отговора на 49. Добре, така. Други предложения. Не чувам всички, малко по-високо. Еми, по принцип, в случая веднъж, да. Не зависи. Значи идеята, това е част от един от първите примери, нали, много хора са го решавали, това е предмет на научни спорове и така нататък и така нататък. Получих само една оферта, няма да играем играта, за 49 стотинки не си струва труда. Ако беше моля? Стотинки. Вие не сте сериозни. Значи, ето каква е цената на играта според теория на игрите. Тя е безкрайна. Тоест, един рационален човек с много пари, който иска да играе тази игра, би трябвало да даде всичко, защото по тази рационалност, която се използва в... Айде, да не е точно теория на игрите, но подобна на теория на игрите, така наречената очаквана печалба. Очакваната печалба е следното. Първия път, ако се получи ези, вие може да получите 1 лев. Очакваната ви печалба от такъв тип игра е вероятността да се получи ези, което е една втора, по печалбата, която получавате. Втория път, понеже вече веднъж трябва да се получи ези, за да стигнете до втория път, плюс хвърлянето втория път е една втора по една втора, това са правилата за изчисляване на независими вероятности. Вие, вероятността ви да получите пак ези на второ хвърляне е една четвърт, но този път имате 2 лева и така нататък до безкрай, ако имате късмет, както се казва. Т.е. това е реално безкрайната сума на 50 стотинки, която е безкрайност. Т.е. ако ние прилагаме рационалното мислене, което ви казва каква е очакваната печалба от тази игра, то тя е безкрайна. И следователно 49 стотинки не е сериозно. Значи хората по света са стигали до 5-10 лева. Нали, вие все пак малко сте стиснати, за да играете игра, която може да спечелите несметно богатство, теоретично или вероятностно и така нататък.
Така, значи това е един пример как хората, и вие сигурно няма този аргумент още утре, като ви предложа да извадите и да си продадете къщите и колите. Това е един аргумент, който показва, ние може да дефинираме рационалността по някакъв начин и той да звучи съвсем математически, формално адекватен, но хората някак си не вярват на това. За тях това не е точно релевантният начин за мислене. Така, но така или иначе теория на игрите е рамката, която вкарва този случай, която започва да изследва кое е рационалното да се прави, когато става дума за определен тип печалби въобще. Като печалби в теория на игрите се свързва с идеята за полезност. Идеята за полезност е напълно абстрактна идея, която не е непременно свързана с пари. Тя може да бъде свързана с каквото искате, с някакви духовни достижения, с някакви хуманитарни достижения, които са полезни за вас. Това отново ви свързва с целта, която вие имате в живота или в определена дейност. И в крайна сметка тази полезност вие можете да я изразявате с някакви числа, както в Санкт-Петербург парадоксът, и да гледате да получите максималното число, което отразява доколко за вас е полезно нещо. И тази теория в общи линии разглежда най-различни фактори, както в случая вие видяхте проява на такива фактори, личностни, социални, икономически и така нататък, които карат хората да взимат решения по определен начин. И от тази гледна точка, това е една от теориите, които наистина сериозно има и имало намерението да бъде теория на социалните взаимодействия. И идеята е в същото време тя да бъде формална теория, т.е. да вие да може математически да изчислявате кои решения са оптимални, както се казва, кои имат максимална очаквана полезност за вас и да избирате тях и така нататък. Така, какви са аксиомите съвсем накратко на тези теории? Тя има допускане, тя счита, че хората, които могат да бъдат описвани, поведението на хората или на групите от хора, които могат да бъдат описвани в тази теория, в крайна сметка следват някакви правила, които в случая имат наименованието аксиоми или правила и така нататък. Едното от тези правила е да, когато те да имат предпочитания, когато става дума за избор. Тоест, в случая, аз ви дадох избора да играете една игра, като платите някаква сума, или да не играете. Тоест, ако вие искате да спечелите, би трябвало да искате да играете. Това е нещо, което може би ще е предпочитано, ако вие оцените каква е очакваната ви печалба от дадената игра. А в някои случаи по-рационално е да не играете, защото тези очаквания не са предпочитани от вас, в сравнение с това да не загубите нищо, например такса да играете тази игра. Така че това е нещо съвсем естествено, да имате предпочитания, да нямате нещо, което не предпочитате и въобще нямате никакъв интерес към него. Следващото нещо е да имате така наречената доминантност, т.е. да изберете това, което най-много предпочитате, ако ви е даден избор. След това транзитивност, която не е толкова интересна, независимост, т.е. ако вие искате, например, да отидете на дискотека и отиването на дискотека или в терминал 1 зависи единствено от това дали имате кола или нямате кола или колко ще ви струва, но не зависи от това дали вали или не вали. Дали вали в момента не би трябвало да влияе на вашето предпочитание да направите това или нещо друго. Това е една от тези аксиоми. И въпроса за инвариантността, който също е важен, това е как ви се представя задачата. Тоест, ако аз ви кажа, вижте сега, вие ако отидете на дискотека, то ще е далече, вие трябва да ходите, после ще стане късно, как ще се прибирате и така нататък, ще бъде едно. Другия вариант ще бъде, вие ако отидете там, ще се веселите, ще видите много приятели и така нататък. Това не би трябвало да ви влияе, освен ако тези странични обстоятелства по някакъв начин не променят самата задача. Така, и сега съвсем набързо вероятността за рационалност в теория на игрите, за да сравните с тази ограничена рационалност, която погледнахме. В теория на игрите рационалността казва, че когато вие правите този избор на нещо, което предпочитате, вие знаете всичка, цялата информация за задачата. Няма нищо, което е скрито, не ви мързи всичко да бъде пред вас и вие да го имате предвид. Вие можете да го направите когнитивно, колкото и да е тази информация. Второ по-важно нещо, обикновено интересните игри са свързани с така наречените стратегически взаимодействия. Тоест, вашите решения, нали, тази задача, която видяхте с парадокса на Санкт-Петербург, нали, е един тип задача, един тип игра, но в някои задачи вие имате противник и това какво вие изберете не е достатъчно, за да получите едно или друго нещо. Важно е какво избира и противникът. И от тази гледна точка вие, за да може да вземете рационално решение и да оцените
каква е вероятността за една или друга печалба, вие трябва да знаете какво прави вашия опонент. И в тази рационалност вие знаете всичко за него. Знаете, че той е рационален, знаете, че той има пълна информация за играта, знаете, че той знае, че вие имате пълна информация, че знаете, че той има и така нататък, както пише в учебниците и книгите. Тоест, това е една супер рационалност, която може би един компютър би могъл да постигне. Но при хората за момента това не е възможно. Но идеята е, че ако играчите имат такава рационалност и спазват тези аксиоми, т.е. подреждат по предпочитание, взимат най-предпочителното и така нататък, то тогава вие може да докажете, че всъщност това, което те правят, е да максимизират полезността на своя избор. Т.е. да се стремят да получат най-полезното за тях. Т.е. те стават едни икономически агенти, които искат да вземат най-многото възможно в дадена ситуация. Както виждате, тук няма нищо лично. Тук е въпрос на рационалност. На това, че вие имате предпочитание и се стремите да вземете най-предпочителното от вас. Тоест, вашето поведение започва да става алчно в някаква степен, привидно алчно, но и рационално, защото вие просто имате предпочитания и ги следвате без, така да се каже, да има някаква форма на влияние от такива странични несъществени фактори. Така, всичко това е прекрасно и една такава теория по принцип би била много полезна, но за съжаление поведението на хората не оправдава тези предписания. Това е една нормативна теория, тя няма за цел да описва човешкото поведение, но хората действат по различен начин. И има много, много примери за това. Значи игрите, това ще го прескоча, това е един пример за дилема, известната дилема на затворника, като е използван примера за студената война. Тоест идеята е, че тук има Съветския съюз, САЩ, всяка от тези сили има две възможности разоръжаване, това са възможните избори, които те могат да имат, или въоръжаване. И идеята е, че когато те се разоръжават, ако и двете държави решат да правят това, те ще спестяват средства от военни вложения във военна техника и могат да ги използват за друго. Проблемът е, че ако едната страна избере разоръжаване, то другата може да се въоръжава и това може да доведе до война, в която тя да унищожи съответно този, който е решил да се разоръжава. И този риск кара и двете страни да се разоръжават, да се въоръжават, извинете, което води до разходи от двете страни. Тоест, това е една типична дилема на затворника. Идеята е, че има едно решение, което е свързано с някакъв вид сътрудничество, но това решение може да се окаже недостижимо, ако двамата играчи са рационални. Защото те могат да мислят за това, че другия може самостоятелно да реши да направи и да избере другата възможност. Това е един такъв известен казус, който се свързва с това нещо. Стандартната дилема на затворника е свързана с идеята за затворници. Вие сте гледали със сигурност по много сериали и филми, как разделят престъпниците, карат всеки да предаде другия. Това е дилема на затворника. Всъщност тя така е разказана за първи път. И идеята е, ако и двамата не признаят, те могат да имат някакви, примерно да бъдат задържани за известно време или за да ги обвинят в нещо формално, не за основното престъпление. Но идеята е, че ако един от тях признае, то той има възможност да излезе свободен, това е нулата тук, всичко друго са загуби, защото виждате, че има минуси отпред, а другия да влезе в затвора за основното престъпление и сам да понесе вината. И поради този страх, идеята е, че и двамата ще си признаят или поне единия ще си признае, и което крайна сметка ще доведе до това, че и двамата ще влязат за затвора и ще си поделят вината и ще лежат малко по-малко. Тоест, това е една типична социална дилема, защото индивидуалният интерес в тази социална дилема противоречи на колективния интерес, но следването на рационалността води до решение, което не е оптимално и за двамата. Тоест, решение, което вкарва и двамата в затвора по определен начин. Така, това нещо може да бъде по-формално изразено с такава табличка. Това са двамата играчи. C идва от cooperation, т.е. сътрудничество. D идва от defection, което е предателство. Т.е. ако двамата сътрудничат, виждате, печалбите са по 3 за двамата, но ако някой от тях реши да предаде другия, той получава 4 и това е примамката, това е изкушението, той получава повече от 3. Но другия, понеже той ще си помисли, че другия вероятно ще направи същото нещо, много е вероятно той също да предаде и тогава двамата получават по 2, което е по-малко, ако те си бяха сътрудничили и имаха някакво доверие.
колкото и това може би да не ви впечатлява, голямата идея тук е, че теория на игрите с тези аксиоми, теореми и така нататък, ви казва, че вие трябва да изберете D без да се колебаете. Трябва да предадете. Което означава, че вие предпочитате егоистичния индивидуален интерес пред общия ви интерес с противник. И за съжаление това означава, че се набутвате в много по-лоша ситуация, отколкото ако поемете риска за сътрудничество с другите, което е пък основата на всякаква социална такава общество или група или нещо от този тип. Така че затова този пример е толкова интересен. И всъщност се оказва, че хората действително, има много изследвания върху социалните дилеми, хората действително си сътрудничат без да имат рационални аргументи от гледна точка на теория на игрите. Виждате, в 20 до 50% от случаите хората сътрудничат тази игра, въпреки че има риск те да получат най-ниската печалба, която не е в техен интерес. И това, което също пак може да не ви впечатлява на ниво някакви числа и проценти, е един огромен проблем в теорията на социалните взаимодействия. И този проблем се изразява във въпроса, който и нас ни занимава. Защо хората не са рационални, след като би трябвало да са рационални? Нали? И както аз вече ви казах един от отговорите, идеята е, не, те може би са рационални, но не в смисъла на теория на игрите. Те не са чак толкова рационални. Това е идеята на теория на игрите. Така, какви са обясненията? Има страшно много обяснения. Хората, които държат на това, че логиката е присъща на човека, търсят изход от ситуацията. Те искат да намерят такава нормативна теория, която да е също така разумна с аксиоми и теореми, но която предсказва това, което правят хората, без да се загубват чистата рационалност на такива разсъждения. Кое е по-голямата полза за мен? Така, аз не споменах, но сигурно ви е станало ясно, че теория на игрите е егоистична теория. Тя изхожда лично от вашите намерения. Не отчита това какво правят другите. И затова много хора са тръгнали по пътя на идеята, че може би сътрудничеството върви още от биологично, еволюционно, от родствените връзки. Има организми като пчелите, които споделят доста голяма част от гените с сестрите си и братята си. Там братята не са точно братя, но са сестрите си. Тоест идеята, че една сестра се жертва за друга е окей, защото тя запазва гените, които са до голяма степен общи. Други обяснения са свързани с такива социални предпочитания, като равенство, алтруизъм, реципрочност, социални норми, репутация и така нататък, но те отново са вкарани като фактори на полезност. Това е така проблема за някой, включително и за мен. Тоест, ние не се отказваме от това, че хората са рационални, но в този случай те не избират както предписва рационалността, защото тяхната рационалност включва, например, идеята, че те трябва да се представят добре пред другите и след време да получат за това, че са се представили така добре нещо, някакви облаги. Или, например, хората дават за благотворителност, за да усещат това, което на английски се казва warm glow, т.е. да се усещат добри. Т.е. това приятно усещане, че сме дарили, всъщност е нашата полза и печалба и ние всъщност не сме добри дарители, а сме хора, които си доставяме удоволствие, защото искаме да се чувстваме такива. И така нататък. Така, има някои подходи, които са свързани просто с учене на база печалбата, която получавате и те в някаква степен са някаква ограничена рационалност, но тя много добре се вписва в еволюционните теории и се вписва в това, че ние нямаме такава голяма рационалност и че в много случаи хората просто гледат да получават повече в крайна сметка и постепенно нагаждат поведението си без да решават логически задачи или да изчисляват вероятности и очаквани ползи. Така, други такива игри са играта на ултиматум. Аз само съвсем накратко ще спомена, защото сигурно няма да ми стигне времето. Играта на ултиматум е пак от тези впечатляващи игри. Дават ви една сума и вие трябва да я разделите между себе си и друг играч. Ако вие предложите на другия играч някаква част от тази сума, той може да приеме и тогава вие си взимате съответните части, но може да откаже. И тогава никой от вас не получава нищо. Тоест, когато вие предлагате, трябва да си мислите дали това ще бъде прието. И тук отново рационалността на теория на игрите ви казва, че вие нищо не трябва да давате. Оставате всичко за себе си. По друга страна, хората не са съгласни или трябва да дадете най-минималната единица, която може. Тоест, ако ви е казано, че може да давате в левове, имате 10 лева, минималното е 1 лев. И логиката казва, ами, човека отсреща получава 1 лев, иначе можеше нищо да не получи. Аз получавам 9 лева. И двамата трябва да сме доволни. Оказва се, че хората не са доволни. И когато с тази игра се играе кроскултурално,
хората обикновено се доближават до 50% зависимост от културите, без да са задължени, с запазена анонимност, с еднократна игра и така нататък. Тоест, отново, това е проблем на рационалността и тук влизат тези идеи за това, че ние сме алтруистични или може би идеята е общото благо, искаме общо благото да се трупа и така нататък. Но, така да се каже, това са данните. Това е също едни от впечатляващите примери, които изглеждат до някъде парадоксални. Защо хората дават повече, след като могат да дадат по-малко? И другата задача е защо хората отхвърлят не нулеви подарени печалби, след като все пак това е печалба. И тук, разбира се, влизат много съображения за рационалност и така нататък. Сега, аз искам да ви покажа един пример, който може би по-непознат. Това е един пример, в който вие взимате, имате възможност да вземете две решения, нали, имате два избора и имате някаква алтернатива, която е свързана с някакво събитие. В случая това е събитието А. Идеята е, че възможността е, ако се случи събитието, аз ви давах този пример с дъжда и ходен, много оригиналния пример с дъжда и ходенето на дискотека, но идеята е, че ако, например, това се случи, завали дъжд, вие ще отидете на дискотека. Нека да приемем, че е така. Ако не вали дъжд, вие пак ще отидете на дискотека. Идеята, нали, логически от това нещо следва, че каквото и да стане, дали ще вали или не, вие ще отидете на дискотека. Съгласни ли сте? Така. Значи, изборът трябва да бъде винаги хикс, както е случая, несигурността в теория на игрите. Идеята е, че ви липсва информация. Това не е въпрос на вероятност, а просто не знаете какво ще бъде. Така. Иначе тази ситуация се нарича аксиомата за независимост, която казва, че след като А в случая не е релевантно, дали ще вали или не към взимането ви на решение, това не трябва да ви влияе. Така. И сега, какво се получава? Това е така наречения дизюнктивен ефект. Идеята е, че хората си сътрудничат повече в дилема на затворника, когато не знаят какъв ще бъде изборът на опонента, в сравнение с случаите, когато знаят, независимо какво другият ще играе. И ето ги данните. Значи, ако вие знаете, че вашия опонент ще сътрудничи с вас, 3% от хората избират сътрудничество. Нали, защо е толкова малко, това е друг въпрос. Тоест, така получават максималната печалба, ако изберат другото. И когато знаят, че опонентът няма да сътрудничи, 26% избират сътрудничество. Тоест, в тези два случая вие знаете какво ще играе другия и избирате кое е най-добро за вас. Но когато не знаете какво ще избере процента, 37% избират сътрудничество, което е много повече от средното между тези двата. Тоест, логичният извод би бил, вие не знаете, но все пак ще сътрудничите горе-долу в степен средна между двете ситуации, когато знаете, че той ще сътрудничи, когато знаете, че той няма да сътрудничи. Но хората, както виждате, парадоксално, много повече си сътрудничат. И това отново нарушава рационалността на избора и това някакси е изключително странно. И разбира се, има най-различни причини. Това е един много интересен случай, защото преди няколко години в теория на взимането на решение и така и в психологията навлезе идеята, че квантовата вероятност може би играе някаква роля при взимане на решение. Разбирайте, че мозъкът на човека по някакъв начин реализира правила, свързани с квантовата механика. И един от първите примери, които бяха посочени, че вероятно могат да бъдат обяснени така, е точно този дизюнктивен ефект. Но преди това има примери, които са свързани с идеята за, че хората трябва да имат някаква основателна причина. Добре, значи ти сътрудничате ми, тогава аз ще играя пък това. Добре, ти не сътрудничиш, значи аз ще играя така. Но ако не знам какво ти ще направиш, тогава вече става по-сложно. И някои казват, че тогава може би се свързват всичките тези примери, които изброихме, алтруизъм, какво ще кажат за вас и така нататък, които започват да играят някаква роля. Един от интересните обяснения на това нещо е квазимагическото мислене, което след малко ще ви разкажа за него, но има много други, които са по-рационални, сложност на задачата и това, че човек е ограничен и той трябва да разсъждава сега, ако той играе така, ако не играе, ако аз играя, на каква е вероятността, това го натоварва изключително много и той започва да се приближава до ниво на вероятност 0,5, т.е. или да играе едното или другото, което дига, дига сътрудничество в тези ситуации. И разбира се, взимането на решение основано на квантова теория на вероятностите, което дава възможност това поведение да не е нерационално, а просто да е поставено на друг начин на оценка на ползата от тези възможни изходи и резултати от играта.
Така, ето ви още една задача. Внимавайте, защото май на предишните не се представихте толкова добре. Така, значи имате следната задача. Имате две кутии пред вас. Първата кутия е затворена, но тя може да съдържа 250 точки или 0 точки. Вие не го знаете. Втората кутия е отворена и вие виждате, че тя съдържа 20 точки. Имате избор. Може да вземете или и двете кутии, или може да вземете само затворената кутия. Така, за да внеса яснота каква е, защо това е интересно, но вие си запомнете какъв е избор. Значи избор е или да вземете двете кутии, или да вземете само затворената кутия. Каква е закачката? Закачката е, че когато ви играете тази игра, има срещу вас много мощна компютърна програма, да кажем квантовия компютър на Google или компютрите, които Google разполага преди да построи квантов компютър. И те, анализирайки вашето мислене, ходове, начин и така нататък, тази програма е направила предсказания какво вие ще изберете, познавайки ви толкова добре. И това предсказание се реализира, че ако програмата е предсказала, че ще вземете и двете кутии, няма да ви сложи нищо в затворената. Доста неприятно. Ако е предсказала, че ще вземете само затворената, то в нея ще има 250 точки. Какъв ще е ваш избор? Значи алтернативите са две. Взимате двете или само затворената? Взимаме двете. Така, ами ако програмата е разбрала, значи там няма да има нищо. Има ли други идеи за това? Има ли някой, който би избрал затворената само? Който вярва в Google и светлото бъдеще с него. Така, еми, значи, няма обидени, както се казва. Тези, които избират и двете кутии, рационалните хора, са 35% само. Защо? Обяснението е така нареченото квази-магическо мислене. Тоест, ако сега вие отивате, има такива други опити, експерименти, отивате при лекар и може да ви каже нещо неприятно, но може би, ако си държите ръката в ледена вода и ви боли, но вие издържите, то ще бъде по-благоприятно. Вие рационално разбирате, че няма никаква връзка между двете, но хората го избират. По същия начин, тук вие знаете, че вече кутиите са пред вас. И тази програма, каквато и да е, дори на Google, тя вече е решила. Т.е. за вас е по-добре да вземете и двете. Тъй като ако нещо е сложено, то вече е там. Но много хора, 65%, избират само едната кутия, което отново показва колко рационални са хората в тези случаи. Сега това е едно много известно видео, ако някои от вас са били на предишното рацио и са го виждали, но аз си позволих да го включа, за да го припомня и за тези, които не са го виждали. Значи, тук има две маймунки, вие няма да чувате, това е експериментатор, това е едно видео от TED Talk на Франс Девал, което много-много горещо ви препоръчвам, както и неговите книги. Значи, той им дава някаква храна, като има две варианта, грозде и краставици. И в началото, виждате, на едната маймунка дава грозде, на другата маймунка, ето дава грозде на маймунката, на другата дава краставица. Значи, задачата е, когато получи храната, тя има нещо, което трябва да даде на експериментатора. Той дава храна и, както виждате, реакцията е ясна. Значи, Франс Девал е един от хората, които считат, че животните всъщност не са толкова нерационални или различни от хората, особено млекопитаещите. И той е написал много неща в тази връзка. Като в случая това беше пример за справедливост. Но вие си представете, това е маймунка, която не е примат. Това е капучин или как се казва точно маймунката. Виждате колко сложно е това взаимодействие. Как тя преценява какво дават на другата, какво тя смята, че трябва да получи и така нататък. Това не е ли някаква форма на рационалност? Но от друга страна, когато говорим за логика, както ние говорихме,
Къде е тази логика? Къде е това представяне? Къде е това по-голямо, по-малко подреждане на предпочитания и така нататък? Явно то не е тук, поне за това, което ние знаем. Така че от тази гледна точка за това са интересни опитите с животни и проява на интелигентност, в частност на някакъв вид рационалност от тях, за да може да оценим нашите модели на рационалност, свързана, например, с логика, доколко те са реалистични. Например, шимпанзетата играят тази ултиматум, игра на ултиматуми, за което стана дума, с даването на някаква част от това, което имат, по подобен начин на хората. Тоест тук, ако някой казва, ми те хората, понеже имат социални норми, знаят кое е правилно и неправилно, те играят така тази игра, ама всички останали са егоисти и не дават нищо. Не е така. Така, и това е нещо много интересно. Пуснем за много. Някой може да е видял наскоро, това е едно изследване с изобразителни технологии на мозъка на куче. Нали, това е много важния спор, който собствениците на куче водят с такива, които не обичат животните и така нататък. Дали кучетата наистина разбират думите, които им се говорят. Под разбиране, в случая с тая дума, дали ги различават. Защото много хора считат, че те не различават думите, но само интонацията. Тоест, вие може да им казвате каквото искате, но с различна интонация това е достатъчно. Значи, това изследване, което вие ще видите, как точно се прави, то за това е интересно на животни, това вече започна, примерно как кучетата разбират вашето емоционално състояние, как се еволюира или да ви гледат лявата страна на лицето, което, или дясната, сега не си спомням в момента, което е много по-експресивно от другата и това е доказано и така нататък. Но в случая ето това е устройство за FMRI, функционален ядрено-магнитен резонанс, и това е устройство, което виждате. Кучето влиза вътре и му се казват определени команди и се измерва активност в мозъка, за да се разбере различните команди или думи, които му се казват, в каква степен то ги различава или различава само интонации. И резултатът, който сега ще видите, аз ще виждате, няма мъчения и неетични опити с животни, ето виждате, в лявата хемисфера и в дясната, точно както при човека, самата дума активира лява хемисфера, интонацията, с която казвате, активира дясна и кучето от интонацията и от коя е думата и ги комбинира и разбира вие какво му казвате, без разбира се никой да твърди, че разбира смисъла на думата. Но в някакъв контекст това различаване много наподобява как функционира човешкия мозък, макар и на едно по-ниско ниво. Тоест, ако става дума за така наречените предпоставки в рационалността, дали вие различавате какво се случва около вас, кучетата, например, различават много от тези неща и следователно потенциално те могат да взимат така наречените рационални решения, може би по различен начин. И един от тези начини е така да се каже идеята, че може би рационалността не е в вербалното, в символите, в теоретичните постановки и така нататък, а се крие просто в човешкия или в животинския мозък. И това, което ние считаме, че е толкова важно в нашата рационалност, обикновено е свързано с идеята, че съзнателността, съзнанието води до това, което ни прави рационално. Това, че ние можем осъзнато да вземем решение, той има такъв израз, осъзнати решения и така нататък. Дали това е така? Това е основният въпрос, макар че може би пътя беше дълъг, който аз искам да дискутирам и сега колкото се може по-бързо ще го дискутирам. Така, каква е ролята на съзнанието при взимане на решение? Без да четете слайда, малко късно. Кой смята, че взимането на решение може да става без съзнание? Несъзнателно, айде, без съзнание малко. Виждам 4 ръце, те стават все повече, накрая сигурно всички. Добре, не всички, значи някои не смятат така, това е много добре. За наша радост и за радост на изследователите има така наречените експерименти, свързани с съзнателността на взимане на определени спонтанни движения. Значи тук не става дума за някакви сложни решения. Например, да си поместите пръста или да спрете някакво въртящо се нещо и така нататък, когато вие решите. Това са известните експерименти на Либет, Бенджамин Либет, който показва, използвайки една технология, свързана с така наречена потенциална готовност. Това е един потенциал, който се мери с електроенцефалограф и който показва кога човек е готов да извърши действие. Тоест, когато вие накарате един човек спонтанно да си свие пръста, когато реши, това се разбира под спонтанно, вие по този потенциал може да разберете кога той е готов да направи това и тоест кога започва да инициира действието да си свие пръста. И с много хитър експеримент той успява да оцени, че
решението, което взима човек спонтанно да се свие пръста, става 200 милисекунди преди той да докладва, че решава съзнателно да го направи. И това, разбира се, е една буря в цялата идеология на свободната воля, на взимането на решение като съзнателна ясна дейност, защото това по-скоро показва, че ние нямаме никаква свободна воля, а че осъзнатите решения са илюзия. Тоест ние виждаме какво правим и го интерпретираме като, освен това той е установил, че го наместваме във времето така, че да съвпада с това кога мозъкът ни е взел решение. Тоест ние живеем в илюзията, че взимаме решението, но обективно мозъкът ни, каквото и да значи, това взима решението преди това, ние го осъзнаваме и го напасваме във времето, все едно ние сме взели под ние, на някой веднага трябва да реагира, но под ние разбираме съзнателните ни. Така, и разбира се, този опит има гора и купища изследвания от най-известните философии, неврофизиолози, стълкования, дали това е така, дали не е така. И за съжаление на едните, или не знам, може би и на другите, съвременни изследвания от 2008 година, в Nature публикувани, показват с точно същия ядрено-магнитен резонанс, който за кучетата се използва, че даже този ефект може да бъде от порядъка на 7-8 секунди. Тоест, ето тук това е във времето взимането на решение. В случая действието е натискане на бутон, което става ето тук. Ето тук вие може да разберете минус 8 секунди спрямо времето на натискане, че човекът е решил да извърши това действие. Той го разбира ето тук. Тоест, анализирайки мозъчната дейност, тези експерименти поне са някакъв вид демонстрации, че това е възможно, вие може да намерите преди съзнателния човек, който казва, че ще го направи, че той ще го направи. И сега, разбира се, някои решава да спасат всичко положението, да угасят пожара и казват, окей, ама ние все пак имаме право на вето. Тоест, да, наистина нашия мозък взима решенията, обаче ние, щом ги осъзнаем, може да ги спрем. И има някои индикации, че това е така, някои хора смятат, че това не е така. Разбира се, подчертавам, има и хора, които считат, че няма такъв проблем. Между тях е, да кажем, философа Даниел Денет, който има много неща писани за съзнание и така нататък. Така, значи всичко това ни навежда на мисълта, че може би така наречената рационалност все пак не е свързана с съзнанието, не е свързана с това, което ние си мислим, че правим, че искаме и така нататък, а може би е свързана по-дълбоко в еволюцията, както твърди Франс Девал, с мозъка. И мозъка може би има вътре механизми, които взимат съответните решения. И един последен клип, който съвсем накратко ще го пуснем, който показва едни от последните изследвания на мозъка в Карнеги Мелон. Това е един учен, който се казва Галант, има един друг, който се казва с кълбойското име Джаст, и който също прави такива изследвания. Значи това, което виждате тук, е мозък, който всъщност се активира, когато му показват различни филми, в които чуват определени думи. Тези думи, които се чуват, активират определени части на мозъка, и те успяват с много сложни статистически анализи да проектират думите, които чува този мозък, така, нека се изразим така, на различни места в него. Ако това може веднага да ви успокои, това не са едно място за дадена дума. Нали, това не е като компютър, който пазите нещата на определени места. Има много места в мозъка, които се активират при една дума, в частност при взимане на решения се активират най-различни дялове, включително тези, които са за емоционално взимане на решения. Така че те успяват да покажат, че могат да се направят карти, където цялата концептуална структура, понятия, релации и така нататък, може да бъде открита и съответно да бъде анализирана, като това е своеобразно четене на ум, то така се казва, mind reading. Тоест, вие по това какво се активира в мозъка, може да разберете какво човека мисли в момента. И още по-впечатляващо е, че този тип експерименти са стигнали до обучителната психология на ученето, където вие много сложни понятия, които учите, може да ги анализирате по този начин и да видите, например, човек, който присъства и ви слуша, дали наистина мисли за тях и дали тази му представа е достатъчно добра, свързана като ги сравнявате с тези на експерт. Така че това са много впечатляващи неща, които има цяло филмче, което показва как се гледат филмите, как се прави този анализ. Цветовете са различните размерности, които характеризират тези понятия. Така, какъв е смисъл от това видео? Смисъл от това видео е един вид хипотеза, че може би тайната на рационалността е свързана все пак с човешкия мозък. Каква е ролята на съзнанието? Това е една загадка за момента, която предстои да бъде открита, но както виждате, нещата са много интересни и много сложни.
И тук просто припомням неща, които в момента са доста модерни. Аз не ги харесвам прекалено, но въпреки това някои от вас ще получат книгата Thinking Fast and Slow и аз трябва да кажа нещо хубаво за нея, аз мисля нещо хубаво. Аз я предложих освен това и така нататък. Значи в тази книга се говори за двата типа или системи. Значи много хора, аз включително не харесваме думите системи, защото това означава, че има някакви места в мозъка, които реализират тези системи, но по-скоро говорим за типове мислене. Първото, което е бързо, асоциативно, несъзнателно и така нататък. Това не зависи от работната памет, не е свързано, извинете, с усилия и така нататък. Тип 2 система, които са бавни, основани на правила, логика, съзнавани, водещи до потискане и така нататък и така нататък. Тоест, това е може би това, което до момента някой би казал, че това е рационалното мислене. Бавно и мъчително съзнателно мислене на алтернативи. И третия вид, който съвсем наскоро беше предложен, това са процеси, които са смесени. Значи, това са задачи, когато трябва да вземете сложни решения в живота или за хора, които решават сложни задачи, които не могат да бъдат решени в науката, например, за няколко години и постепенно се сещате, после пак ги забравяте, пак се сещате, изведнъж имате аха преживяване. Ах, ето, то наистина ето така може да се реши. Как е станало това? Еми, това е станало отчасти, вие нещо сте мислили съзнателно, нещо вашия мозък е обработвал и в един момент нещата са се подредили и това е излязло на преден план. Тоест, този вид рационалност, тя се оказва много важна и полезна за много неща, например, избор на картини, на партньор в живота, на съквартирант, това е важен избор също, и така нататък. Така, и сега приключваме с няколко приложения. Значи, оказва се, че колкото и това да ви звучи, може би вече по начина по който го представих, абстрактно, научно и така нататък, в последните десетина години тази наука под наименованието поведенческа теория на игрите влезе в политиката и отчасти, аз видях, че в България, например, когато си вземете касовата бележка, може да участвате в томбола. Това е част от този тип механизми, които могат да накарат хората да се държат по-адекватно в обществото. И Англия, например, има така наречения UK Nudge Team или UK's Behavioral Insight Team. Както виждате, това са много млади хора на Downing Street 10, които съветват правителството как да прокарва своите политики. Има много примери, аз нямам време да ги споменавам, които показват изключително добри резултати. Това е нещо, което в общи линии е свързано с идеята, че вие не трябва директно да карате хората на база рационалността, както видяхте, което не е толкова често срещана, да правят определени неща. Но вие може да ги карате заобиколно. И от тази гледна точка е много интересно това, което казва Барак Обама. Там внедряват абсолютно същата система, която се нарича Social and Behavioral Sciences Team, който казва, че да, психологията, поведенската икономика и така нататък са показали, че са полезни и в същото време те са полезни, защото хората are imperfect. Хората не са съвършени и те трябва да бъдат насочвани, нъджвани, което значи побутване, аз не знам, че значи това, да бъдат побутвани в правилната посока, като това става на практика на база ето такива много по-различни от директната рационалност методи. Например, много зависи кой ви казва дадена информация, не самата информация, а кой ви я казва. Ограниченията при вашето мислене, едно от важните ограничения е страха от загуби. Хората много се страхуват да загубят нещо. Това води до определен начин на мислене и вие може да им представите неща по съответния начин. Норми, какво правят другите, е изключително важно. И така нататък. Емоции, емоционални асоциации, те са част от епизодите и когато има една теория на съжалението, regret theory, която казва, че ние като взимаме решение, си представяме какво може да се случи и си представяме какво ще почувстваме тогава. И ако счетем, че се почувстваме много нещастни, считаме, че това не трябва да го избира. Тоест, емоциите, които ще изпитаме, са важен фактор и така нататък. Така, накрая, без заключение, ще завърша само с въпроси, които така или иначе аз ги поставих. Все пак, какво представлява човешката рационалност и има ли я като такава, чисто човешка рационалност? Свързан ли е единствено с съзнанието или може би съзнанието е епифеномен, някакво нещо, което преживяваме като в матрицата, но то всъщност няма никакво значение. Как да използваме тези знания в практиката? Нали, ясно е, че щом тук за политика говорим, не всички си мислим за хубавите примери, за които това може да се използва.
Тоест, едно е да си плащаме данъците, друго е да караме хората да плащат за определени неща, да гласуват за определени хора и така нататък. Но, както разбирате, хората не са съвършени, както казва Обама. И който знае за тези несъвършенства, той може да ни манипулира. Така че това е свързано с рисковете, които крие човешкото мислене, и то е особено силно в социалните медии, тъй като там ние разкриваме изключително много за себе си, и наскоро ще излезе една много интересна книга, сега автора не се сещам в момента да ви го кажа, която точно отваря очите на рационалните хора за това какво могат да правят компании като Facebook и Google в бъдеще с нашите данни, как могат да предсказват какво искаме. По същия начин, както може би нашия мозък прави, а нашето съзнание само го осъзнава. Тоест, може би Google ще го прави, а ние ще го осъзнаваме. Благодаря ви за вниманието.